И така, скъпи приятели, нека тази песен да бъде поздрав от моя приятел Жоро Дългия от село Лупница за неговата съпруга Силвия, като и казва, че много я обича, пожелава и много обич, семейна любов и много пари. Нека да е жива и здрава. Халом сове, ай ти ни пияв, Avere Julen en Adikao. Halom sove. Ay tini biap. Avere Julen en Adikao. Maro Maro Silvano Jogre Asva Machurtu Maro Maro Silvano Salam alaikum Habibi from Romania. Habibi, deixa pegar Siri, lembra com a Miri, refute Samini. يا حبيبي حبيبي ما تيجي मेरे नसीब में तू है कि तेरे नसीब Жена, може ли само за секунда сега дай на Нора да реже? Къде е Нора? Норче! Добре, само за секунда. Ела тука. Мони, елай тука. Мислите ли, че ще минете ви двамата без подаръци? Надява се да минете без подаръци ли? Продължайте, ведете да пиете. Беше от слов. Къде са парите ли? Няма ги. В Плевен при... При Санди са. Айде, тате, със здраве да си го носиш. И от вторник да си търсиш работа. От вторник да си търсиш работа, продължаваш да ми харчиш парите. Не, утре ще е пиян, така малко да изтрезне от вторник. Опа. Я супер. Ето Вучо ти намери работа. Не ме интересува кога почва, аз питам кога почва. Не бе, пияне, не дей, не. Не, утре го почивка, от вторник да тръгне на работа.